Здравейте от мен. В предпоследният епизод на кастингите на Гласът на България менторите влязоха в пряка конкуренция за 18-годишното момче от Стражица, което бе обявено от Иван Лечев за българският Джо Кокър. Брилянтно изпълнение на тинейджера Асен Владимиров остави всички ни с отворена уста. Да си припомним неговото изпълнение преди да ви го представя. Unchain my heart, baby, set me free. You don't care. Well, please set me free. Unchain my heart. Unchain my heart, 'cause you don't care about me. Every time I call you on the phone, some fella tells me that you're not home. Unchain my heart, set me free. I'm under your spell, no town to wear, that I don't stand a chance. I'm changing my heart, baby, set me free. I'm changing my heart, 'cause you don't care about me. Why lead me through the life of misery, when you don't care a black of beans for me? I'm chained, my heart, set me free. Фоста! Гасиме! Фоста! Не казвам. Не казвам. Не казвам. Кой се крил зад сега? Вау! Какво видяхте на хора? Какво видяхте, ме споделете? Какво видяхте? Ти я замлъкна. Човек! Кой е? Здравей! Асен Владимиров, добре дошъл. Добре заварил. Много специално, момче, си ти. Явно много те харесаха менторите в Гласът на България. Но да кажа на нашите зрители, че снощи си бил на работа. Ти си ученик първо. Да. Снощи си бил на работа като барман в едно кафене в Стражица, нали така? Ресторант. Това работа. Ресторант ли? Извинявай. Да. И след това си хванал влака за София. В 1:30. И половина, да. И си тук тази сутрин. Благодаря ти. Такъв ли си бил винаги дисциплиниран? Да. Абсолютно винаги съм се старал да спазвам часовете, в които съм си казал. Отговорно и дисциплинирано момче си, очевидно. Кажи ми, как започна да се занимаваш с музика? Как започна да пееш? Започнах да пея още в детската градина, докато другите деца са обядвали. Аз имало е тогава една много известна банда Джанго Зе. Мхм. Най-обичам Луди Жаби. Да, Луди Жаби. Да, хората... Да, другите деца обядват, пък аз си пея. Луди Жаби. Луди Жаби, да. Добре, кой беше първият човек, който ти казва, че можеш да пееш, че даде ти стимул, повярва в теб? Това беше в... Мисля, че трети клас. Имахме урок по музика и дойде един озвучител. Аз не го познавах тогава и искаше да чуя как пеем всички. Аз съм се откроявал най-вероятно. Какво пя, помниш ли? Не помниш. Не. Трети клас. В трети Няма клас. Няма значение. Но изпря брилянтно тази песен на Джо Кокър. Благодаря. Как я избра? Защо точно не я избра? Избрах тази песен, защото ми доставя удоволствие да
я пея. И изобщо текста и всичко много е зареждаща. Много е зареждаща, наистина. Имаш подходящия тембър за да изпееш, разбира се. Добре, кажи ми, докато пееше там на сцената, каква беше твоята емоция? Ти беше зад завесата, да. Зад параван, както го наричаме в шоуто, но имаш ли идея, те обърнали ли са се, не са ли се обърнали? Докато пеех, нямах абсолютно никаква идея какво се случва в залата. Да. Абсолютно никаква. Малко е странно, защото когато виждаш публиката, някакси тя ти дава заряд, а когато си скрит, някакси не виждаш емоцията, която тя изпитва, или дали въобще емоцията, която ти изживяваш, дали достига до тях. Да. Да. И каква беше твоята изненада, когато разбра, че четиримата искат да си в техните отбори? В първия момент, като падна паравана, аз нищо не можа да разбера. След това видях, че там отдолу им светят буквите, че ме искат в техния отбор, и тогава вече емоцията беше неописуема. Разбрах, че предварително си искал да си в отбора на Иван Лечев, но в последния момент си последвал емоцията си и си избрал Поли, така ли е? Да, така е. Защо? С какво те впечатли Поли? Просто реших да се отдам на емоциите си. Така го почувства ли? Така го почувствах, да. А ти знаеш ли, че толкова добре си пял? Подозирах. Добре, като се прибра в Стражица, кой беше първият човек, който те... Видях, че веднага след изпълнението се обади на твоите родители, но кой беше първият човек, който те поздрави? Първият човек, който ме поздрави, беше майка ми. Така. Тя е един изключителен човек, който много вярва в мен. Винаги ме е подкрепяла. Mm-hmm. Баща ми също. Приятелите, съучениците, учителите... Какво ти казаха? Просто получих огромна подкрепа от всички. Най-хубавото нещо, което някой ти каза? Разби ги ти. Разби ги, наистина ни разби, всички ни разби, журито включително. Добре, нямаш ли някой по-голям бакшиш в ресторанта след твоето изпълнение? Дойдоха много хора, които... Аха! Да. Така, които искаха да просто да ми стиснат ръка и да ми кажат: браво, справи се добре. Справи се наистина не добре, много повече от добре, наистина беше блестящ. Добре, разкажи ми за живота си в Стражица. Казахме вече, че си ученик последна година. Живееш с баба си. Защо с баба си? Защото работя в Стражица. Къде са родителите ти? Родителите ми живеят в село Лозен. И от колко време е така? Аз... Може би... 2-3 месеца вече е така. Защото не мога да пътувам. Mm-hmm. Постоянно. А ти се премести в Стражица, защото искаше да работиш, така? Да, да. А защо трябваше да работиш? Ти си ученик, сега нямаш ли матури, изпити? Доставяше ми удоволствие да виждам плод от труда си. Хубаво е човек да работи. Добре. Каква заплата получаваш? Това е по някакъв начин доста добър стимул. Така, наистина е добър стимул. Изкарваш там пари. Mm-hmm. И в какво ще ги вложиш? Събираш ли ги или вече си ги вложил в нещо? Вложи ги... В какво? Моя клас ще ходят. Ще ходим в Албена за балните си вечери. Аз съм дал парите за там. За куверт, както се казва. Костюм вече има ли? Костюм все още не съм избрал. Не си избрал, имаш ли пари да си го купиш? Да. Добре. Вълнува ли те още тази бална вечер или има други неща, които те вълнуват повече от това? Не ме вълнува чак толкова много. Имаш ли си дама за бала? Все още не. Все още не избираш. Все още нямам. Сега със сигурност ще има много желаещи, нали? Сигурно. Да, сигурна съм, че ще имаш. Добре, къде искаш да стигнеш? Къде се целиш? След като завършиш училище, какво ще правиш? Искам да се занимавам с музика. С музика. Искам за живота ми да бъде свързан само с музика. Уху.
Знам, че имаш хоби или по-скоро желание да се занимаваш с палеонтология. Това е една... Да. Мечта ли е? Мечта. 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 Защо? Имам интерес към историята и най-вероятно то това се е свързано и с палеонтологията. Да. Какво друго те вълнува, освен българската история? Всякакъв вид история. Всякакъв вид история. Да. Добре, имаш ли си... Какво правиш в свободно време? В свободното си време? Още имаш ли свободно време? Когато имам свободно време, чета книги. Това е едно от основните ми занимания. Един млад човек, който чете книги. Трябва да има такива. Благодаря ти, Асене. Стискам ти палци. Благодаря ти, че дойде с влака от Стражица до София, специално заради нашите зрители. Стискам ти палци на Гласът на България. Благодаря. Продължавай. Надявам се да си финалист. Дано да и да спечелиш това предаване, този формат, защото наистина смятам, че заслужаваш. Имаш цялата подкрепа на нашите зрители със сигурност. Успех с завършването и бъди здрав. Бъди Благодаря. Здрав. Благодаря ти. Честит празник още веднъж. Останете с нас.